80%. Като самото не става. Добре го свършиш ти. Той сега ще... Ето го. Стига, Даню, прекъсна. Не съм ги прикачвал. Даню, прекъсна. И току-що си взех този герой и има огромен лаг заради някой нареченик геймера БГ е бахти лага майна Не е заради мен. заради тебе. Не, хора, изчайте малко. Вече ми писна. Вече ми умръзна от лаг. Затварям Steam всичко. Древни. Дейба флага майна. Хора. Да има в описанието колко е тъп геймър БГ. Хора, Може ли някой акаунт да го даде? копеле, ще му спре. Айде де. Да, край на бъде. 90% е вече. Демото е най-хубаво. И ултимейт има. Знаете ли, че може да се сванем от Steam, бе? И се бъде много готино да имам Food Draft мода. Да имаш и Food Draft мод на FIFA 15 демо. Направо щях да си го изтегля с гордост си да ми западне Роналдо. Точно щупам На мен ли? зъбки нещастни съм с карта. На мен ли? Вече манирам Аз ли? пластник. Вече ще манирам. Кой бе? 97%. Стига си са пукала Да се фукам. Вижте го, фукли. Да, тея. Викате. 99%. Покали ли не? Тогава Покали, ще ми да. занимаваш. Пукали. И тук сме с Марти Вип. Не знам да го спомня. Не съм Дамар ТВ, бе. Да, ама... Какво ти се пише така? Skype си. Карай! Мам. Аре, бе, тъпят. Тук в гара да ни идват маняци, да ни трепат чуди. Оф, инсталинг. Айде бе, инсталинг. FIFA 15 демо. Добре, ама тук нашите ще знаят, че има видеозапис дейба. Social media sensation. Така си разваляш още повече клипа. Как си теглят игри, бе? Както. От тука. Чисто. Не научи се, бе. Is indeed a skill. Аз не съм, не знам. Аз ще тегля безплатно. След клипа ще покажа, че той е... Днеска Плей! правиш Плей! Плей! New Games. FIFA 15 плей. Лък пара Николай лимит.
Добре. My friend. I harness my chi. Shuko, my friend. Shuko. I harness my chi. Base is under attack. Чакай. Хора, виждате тя нахали. Те, че идват. Добре, че да се потърсе. Ай, че аз после идвам. Аз имам само CS платената. Да? Да. От систем как? Нямаме потърси. Wake up, you base big nap. Нямаме я утърсят. Аз така си казвам, те мама това на брат ми. My little friend. The magic. Yeah, we can walk torrents, all right. А ще ми търсиш ли? Хора, виждате това яка и лице. Steady, you base. Don't let him take it. Аре бе, търси ме. Ти как се казваш? Къде влизаш? И ти как се казваш? Да те потърся. Как се казваш? Don't let him take it down. Кажете ми как се казва за тест. И каква картинка. Кой ма цели ще му пръсна, че колка това нещастна. Аре бе, кажи ми как се казваш. Somebody's taking a bad time. Ай, бе, къде си жаба на ауак. Храп си ма дразни вече, гачи блага. Това става на ауак, че за мен не може. Ще ми кажеш ли как се... Извинете. Извинете. И ме приемеше. И знаеш ли от каквото примерно на теб... Чак ти как качваш клиповете бе? Supply drop. T-minus 60 seconds. Има, значи... Таня... Има две Тани. Тани точка. Кой си ти бе? T-minus 30 seconds. Torrents, all right. Абе, тя чака, аз ще опитам да го видя. They're not using my stand-in for this. Карантина двамата. Адър, аз Mama, look at your son. Ain't you proud? Well. Got a supply drop now. Your base is under attack. Termination stock.
Няма. That's a blind drop. Now. They took the Да, supply. изом. Guys, better get ready. Марчи ще съм забрал как се добавя. Чай, споделям че съм забрал как да сешваш. Сори, че малко ще постоим така, ама все пак. Яна, три при Friends. Add до Friends трябва да ти излезе. Better now. Да, add to the Friends. Your feet. Don't let them take it down. Standing for this. После. Какво да правя сега, Ники? Търси това. Не, ще го... Чакай, я отиде пак ауто. Това. Не бе, Friends. Да. Add the Friends. Къде? Това горе, бе. Горе. Не, второто надолу. Да, това на сниго. Цъкам ли нищо? Клосе. Add the Friends. Аз като ти пратях ти, защо не ме приемаш? Че не брати, ощаеш. Ама това съм аз. Който е пратил, това съм аз. Не ме приемаш. Не знам. Виж. Не това. Не знам, че... Аз ти написах как се казвам за 100 минути. Сега ще пратя пак. Я пръчна. Ето, така спишеш. Да бе, аз ти изпратих! Как? Аз ти изпратих! Не знам какво става. Бах ти бара. Бах ти стима, бах ти чу. Изпратих. Ти дори ти написах не. Човек, знаеш как? Права си нов Steam. Дреми. Правя си нов Steam. Крашно. И хора, сори, ама това ще е за клипа. Сори, че е толкова подгаден. Ти дори как ще го качиш въобще? Няма много